и жена ти, че като го вземеш кето не витини. Само това ти казвам. Мърши долу чорав те моста, ще тieба путката майчина, кядеш на ники куру, къде те бе на мостовете. Да, ти гледам напред 20 епизода тежък нокаут и да го е срам да изде навонка. Само внимавай. Значи хората направо като те злат тебе, ние умираме от срам, ходи ти си наврето да виеба майката. Абе да ти еба майката. Абе момче, жена ти гаеба целта май ти пак взимаш, защото нямаш да я бежи, момче. Абе не ми, внимавай как ми говориш и тиба путката майчина, букук. Ако ме фанеш, ще ме фанеш за куро, айде си майката, помилвай. Ние сме криви, ти си много прав, педерас. Няма ти купа там 30 метра кава да ти пусна ток. Леле, да те в умрелото куче ти цигари нямаш, водиш на работа на цигарите, хората пиеш. Ти чуваш за Васко ми дава ток да ви майката на всичките Васко. Какво като ми даваш ни ток и ние си плащахме, какво Васко, да еба жена му да тебе и тебе, умрел куче тепано. Лицемер, думаш против хората и после паудиш там. Интригант, лицемер, какво искаш? Аз го спрех клипо, педал, нямам батерия, спрех го да тиеба майката. И там не нямаш ток. Нямам. Да ти пратя кур, не искаш ли педал? Хай, Васко, това онова. Васко сале те бебе, педараса, вантаджия мръсно копеле долу. Абе, внимавай само как ми говориш на тиеба путката майчина, само внимавай, допрежавам те. Нямаше да внимавам, казвам ти, че се умрел виден. Абе, аз ти казвам, че кеба майка ти сестра ти пред тебе без да им мигне окото, за ти ако искаш да се фърли от моста. И у вас да се скриш вътре влизам, ке дойда. Само не ме заплашвай, мършо. Да го тура на майка. Полиция, брат, не съм в настроение да се занимавам с тебе, даже не мога да те вцувам, не съм в настроение. Кажи какво искаш си еби майката вечеря. Казвам ти го, че искам да те видя. Добре, ай си май, лега да спиш бе, букук педал. После си дума. Ке ме фанеш за кура, ай си майката, мършо долу. Добре, брат, вижда, ти кажа нещо от брат, чуй, ти кажа, извинявай, чуй, ти кажа нещо. Чуй, слушаш ли ме, брат, чуй? Гарантирам ти на 100% че кеба тебе, майки ти и Гого и сестра ти, без да ми мигна окото. Ай сега себе майката, педал!